Бихте ли ми казали, господин Бехар, как ви изглеждат сега тези лидери, които са на предния фронт? И кой какво предлага, кой ще успее, кой би се провалил и защо? Това, което ние общоприето разбираме като лидери, хора иновативни, можем да говорим сега в този момент с имена, с партии. Хора с идеи, хора, които да увличат други хора, хора, които да възпитават и да произвеждат и да раждат лидери. Това е общоприетото понятие. Според мен няма в България в момента. Защото, да, може да говорим с имена и с политически партии, обаче предизборната кампания наблюдавам и вие със сигурност изборните кампании от 1991 година насам. Сега е вяла, полуумряла, едни и същи послания, някакви хора постват нещо във Фейсбук, плащат по едни 5-10 лева да го спонсорират, разказват някакви истории. Аз искам да живея в честна и почтена България, трябва да прогресираща и така. Общи приказки. Няма абсолютно категорично, няма конкретни идеи и послания за това, как България трябва да стане, а може да стане, по-добра държава. Отново, връщам се преди заставката. Тези новите партии Има такъв народ, Майя Манолова, нямат ли... Не, това са партии, за които се гласува, за голямо съжаление, се гласува по-скоро от протест, отколкото от хора, които са привърженици, защото... Защото и те говорят за прозрачност, говорят за пенсиите, за доходите, за... Да, взимаме Има такъв народ. Никой от нас не знае икономическата концепция или стратегия, както и на партията, която около Майя Манолова и там останалите. Те продължават, Има такъв народ, да са доста мълчаливи, парадоксално. Ами да, сега, вярно е, че царя също беше господар на мълчанието, точно преди 20 години, 2001 година, и спечели главно с мълчание и с така обид в някакви мистерии, в едни огромни очаквания, спечели избори. Вероятно, Има такъв народ по същия начин ще постигне успех. Без съмнение, ще има успех на изборите. Но това, по което видяхме до тук... Но в крайна сметка, ако някой иска да анализира чисто от икономическа гледна точка, за коя партия да гласува, ама коя партия как ще се отнесе към културата, която е супер важно нещо във всяка една държава, ама към образованието, ама ще има ли промени, ама ако има промени, какви ще бъдат те, дали ще имаме хибридно образование, дали ще бъде онлайн, ама какво ще правим с бюджета, какви пари ще насочат за отбрана, за култура и всички тези детайли, които, понеже хората в общия случай са много информирани вече. Много. Вече не се информират от 2, 3, 5, 10 вестника или от едни новини в телевизията. Информират се всяка секунда от източници от целия свят. И Но логично... защо сега са се юрнали към Има такъв народ? Това не мога да разбера. Протестен вод. Протестен вод, защото всички ние търсим в България изход от една ситуация, от която искаме да излезем. Тоест излиза обаче, че ако си чалга певец и говориш против правителството, изведнъж ще спечели следващите избори. Това не е ли абсурдна ситуация? Не е така. Защото първо Слави не е чалга певец, ако фиксираме него. Да, второ, не го фиксираме, разбира второ, се. Второ, Слави е един изключително интелигентен и образован човек и това го показва 20 години в студио. Никой, аз не казвам, че не е интелигентен, никой но за хората... Не е водил... Никой не е водил толкова успешно шоу с толкова огромна научна и образователна стойност. Никой не е изпял толкова много патриотични песни за младите хора и за неговите зрители. Но, говоря се вижда, в момента че за култура, никакъв, не за политика. Никакъв експертен капацитет. И е почти норм, никакъв. И е нормално, в смисъл, тук там е има нормално, някой, но... Нормално той самия да няма управленски капацитет. Нормално е, разбира се, и хората край него да са така, аха да влизат в политиката. Все пак другото, беше една комедия, едно комедийно шоу. В което имаше изключително сериозни теми. Това беше комедийно шоу, в което гостуваха хора от целия свят. Хора, за които не можехме да си помислим, че ги видим на екран България. И те получиха много адекватни въпроси. Там имаше страхотно равнище, страхотно ниво на водене на тези разговори. Вие искате да кажете, че всичко това не е случайно. Хората са харесвали това шоу. Но от шоуто до управлението има пропаст. Не знам дали има пропаст. Има няколко случаи, на които аз чак толкова много не вярвам. Украина, разбира се, Шварценегер в Калифорния преди години, Роналд Рейган самия президент, все пак актьор и понякога шоумен, Доналд Тръмп.
Не искам за тях да... стоят огромни мозъчни тръстове. Не искам да правя такива сравнения. Никой отзад. Не искам да правя такива сравнения. Нека да видим, ако партията Има такъв народ има мнозинство, или спечели най-много гласове, или спечели достатъчно гласове и се разбере с останалите партии, нека да видим как ще управляват те. А само... какво ще стане с ГЕРБ, Бойко Борисов? Ще бъдат една добра опозиция. Ако успеят да оцелеят, аз мисля, че дори за ГЕРБ опозицията ще няма бъде да здравословна. Няма ли да изчезна тази партия, както стана с НДСВ? Зависи от тях. В деня, в който царя се оттегли от политиката и НДСВ се обезличи. Зависи от Бойко Борисов, зависи от... Лично аз смятам, че ГЕРБ е малко или много, слагам големи кавички, във вождийска партия или партия, която се управлява от своя лидер, от своя председател или както се води. И ще им бъде много трудно да оцелеят или да останат на политическата сцена с сили, каквито до сега са имали, ако те нямат този лидер. Има много такива случаи, разбира се, в историята. В България, Бог да го прости, Жорж Ганчев, в момента, в който си тръгне, беше на балотаж на президентски избори, Жорж Ганчев. Имаше едни 15-20% от българите, които гласуваха за него. Имаше партията и много добре си спомняте Български бизнес блок, което беше в парламента. Отиде си. Царя, да. СНДСВ. Което е много странно, защото все пак царя остана, той е фигура тук, в България. Няма да е голяма драма, ако ГЕРБ бъде в опозиция. Няма да е драма, ако ГЕРБ стане все по-малка и по-малка партия. Важното е след тази партия да дойдат други хора, които да управляват по много интелигентен, прозрачен, иновативен начин и да си управляват министерствата така, както биха управлявали собствената си фирма. Дали е плод и зеленчук, дали е супермаркет, дали е малка фирмичка за ремонт. Такива хора трябва да управляват министерствата, да се грижат за всяка стотинка, за всеки един човек, прозрачно и да дават пълен отчет на хората, които са техни акционери. Последно да ви попитам, българските патриоти, какво е тяхното място в бъдеще? Смятам, че политиката, разбира се. Честният и почтен патриотизъм е много здравословен за всяка една държава. И ние трябва да си пазим това, което е нашето, българското, историята, традициите, културата, българския си облик дори. И не само в този облик влизат не само езика и в това да се бием градите и да си казвам аз съм българин. Ами наистина да работим честно и почтено за България и много, много, много да се грижим за държавата и за всичко това, което се случва в нея. Патриоти, които подкрепят българското, които са позитивни, които изпращат само единствено позитивни послания към техните избиратели, са добре дошли и имат място в политиката и във всяка една политика, във всяка една държава, която иска да запази своята идентичност, е много изтъркана дума и много така, може би, вече своето лице. Може би така изпразнено от съдържание, което иска да запази своето име, така да го кажем. Името България. Разбира се, че света става все по-глобален и по-глобален. Разбира се, че социалните медии така тотално малко ни обезличават и започват да ни глобализират и да ни променят, включително езика, в който има страшно много чуждици. Обаче пък България е на 1300 и кусор години. И ние, които през всичките ни тинейджърски години и след това и децата си възпитаваме така и казваме българското, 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 трябва да има хора, които да се грижат и за това. И това са патриотите във всяка една държава. Благодаря много. Благодаря ви. Благодаря и на вас, че бяхте с нас.